Тапям ръката. Ей, ей, влиза вътре, вътре, вътре влизна. Много сте добавили. 2200 лева струва тази риба. Останете до края, защото ще бръкна с ръка при пираните да видим дали ще ме атакуват. Днес ще вземем най-свирепите риби в света. Пираните, за тях има много филми на ужасите. Те обезкостяват както телета, коне. И убиват и хора. Но има нещо много интересно, което не знаете за тях и за истинската им всъщност и как филмите преувеличават за тези свирепи създания. Чаках ги 4 години, най-накрая вече са тук и ще може да ги вземеме в Twitch Fishing Shop-а. Преди да ви ги покажа, ще говорим с собственика на магазина да ни разкаже малко по-детално на тези зверчета. Драго ми е да те видя отново. Пак сме тук при екзотичните животни и какво този път си ми намерил. Този път са най-хищните пирани, червената пираня. Това е Red Belly пиранята. Няма нищо общо с пакото, което преди няколко месеца взе. Е, те бяха, аз ти бях поръчал 10. Да, поизядаха се. Малко по-малко да им дойде храната и започват една друга да се ядат. Оби, това са пираните. Просто тази риба с много голям метаболизъм, да кажем, и е хубаво да се храни и сутрин, и вечер да има храна, не да оставаш малко. Ако остане без малко храна, гладна без храна и се самоизяжда. Да, най-слабия от тех бива убит. Стига, бе. Една го почва, там идва втора, трета и го преключат. Тоест една като захапя и почва да става мазъл. Да, най-често така правят. Много са страхливи като цяло, рибата е доста страхлива. Хората си мислят, че ако бръкна в аквариума ще ми изядат пръстите, но ето, рибите са страхливи. Дори да са големи, те риби са адски страхливи. Да. В мътната вода, ако усетят движение и като са много на група, тогава могат да те изядат. По принцип, дивата природа. Те изядат, трябва предпоставки много да има. Нали, за да има. Не е като по филмите влизаш и те остават до кост. Това трябва да са много това гладни са... риби. Те максималният размер може да е над 30 см. Стига, бе! Но... Тоест, колкото моите пакота в момент. Да, дори повече. Обаче в аквариум обикновено 20-25 може би ще стана. Значи аз вчера съм дал атерина замръзена, това е риба подобна на цацата като размери. 7 рибки съм дал, по една рибка на пиране, днес аквариум е празен. Стига, бе! Толкова ли много ядат? А добре, ако им слагам други риби с тях, първо тях ли ще изядат, значи, преди да изядат себе подобните си? Тук има нещо много интересно, ако обърнеш внимание, има един синодонт. Да. Не са го пипнали, вече колко време седат заедно. На гъбата отляво тъмен е и малко трудно се вижда на тъмния фон. Да. Ето го сега се вижда, да. То сом си живее с тех. Идеята ми беше мръсотиите останали от пираните да бъдат почиствани от нещо. Да. Сега не са го пипнали, нали, това са доста време. Но не е гаранция, че някой ден няма да решат да го хванат и да го унищожат. Да. Добре, да си го взимам и него заедно с тях, защото он върви комплект. Върви комплект. Боби, ала тука, питай човека кога ще ти докара женско флауърхорн. Аз мисля, че видях вече женско няма, флауърхорн. Няма. Не, това не е. Абе, Jack не е Dempsey. Женско флауърхорн това. Не. Това е Джак Демпси, а това виж как прилича на пиранята, но не е пиран. Това е от семейството, само че от по-близко е до тия доларите. Пак до сребърните е, долари. А тия са супер безобидни рибки. Да. Те са буквално са като тернеци. Тия са харацини и тия и пираните и тернеците са харацинови риби. Всички са от едно голямо семейство харацинови риби. Много приличат. Тези какви са? Това е метинис, пак е вид растително ядна, всеядна пиранка. Но, а тези, ето тука? Това си пакото, дето ти ги имаш. Това е пакото, което пуснах на гьола, да. Но между другото едно дете, знаеш на какво го хвана пакото? На какво? На хляб! Да, бе. Да, бе, хвана го на хляб и спечели, бях им сложил 50 лева награда. Като малки са много подобни на тези. Да. Но на тези виж чинето как им е по-издължено. Да, по-тъпа муцуна има в тия. Опашката е малко по-компактна. Гледал ли си твой лични? Мои лични не, няколко пъти са ми изпадали за продажба. А и те са много редки. Редки са, те в много държави и по Азия са забранени. Да, забранени са, особено когато климата го позволява. Тая риба може да издържа на 15 градуса, нагоре може до към 35. Половината азиатски държави отговарят на тия условия и там са голяма забранени. Забранени. Къде за гледане, къде за внос, износ и така нататък. При нас няма проблем, защото попаднат ли да. Умират. Да. Както и пакото. Зимите ги унищожават. А това какво е тук да ни разкажеш за тия... Албиноси ли са това? Албиноси и скатове са... Това е много рядка риба, аз за първи път виждам. Първо, ова е албино вариация. Мъжко и женско са рибите.
Това колко пари струва? 2200 е в момента. 2200 лева струва тази риба. Да. Стига, бе. Това са цени, които са паднали значително последните 10 години. Преди около 10 години вървеха близо 10 000 долара такава риба. 10 000 долара? Да. И сега са поспаднали, та реши да взема, викам. И тебе не те слуша главата. Да. Да дадеш една турба пари за риба. 2200 лева струва този скатъл винос. Ядат доста добре. Да. Но просто по-натам отиват по-голям аквариум и това е. Да, рибата става доста голяма. Това си е за цените ли? За цените ли? А ти другите ги продаде, ти имаше такива по 800, по 900 лева, пак редки видове. Тук пак има някакви подобни рапираните. Това са сребърния долар, да, пак е метинис от това семейство там на университетите. Да, те са безобидни, те тия са като гупи направо. Да, ей, за малки риби. Хелерите, човек, са ти много яки, кърваво червени много са хелери. Хелер, да, този път. Е, край. Оцелихме хубав хелер. Този път, гледай какви цветове, какво нещо, много наситени. Е, тия хелерите са ти топа. Хелера ти е на 2 лева ли? Да. Ай, стига, бе. Останала ти една от те. Да, още стои, да. Бориса, е тая костенурка, може да ти отхапе пръст, виж. Не, я пипай, че ще ковне. Боби, не пипай костенурките. Можеш ли да ми намериш от тези риби, които ходят по сушата? Че дето е така, ходи по сушата. Може да си отваряла устата и мога. Значи те са ни периофтално семейство, попчето, отгоре си им очите. А, така. Да, и скачат така. Да. Значи това нещо съм го взимал няколко пъти, много е трудно за гледане. Стига, бе. Много е трудно, да. Първо, много пъти идват, голяма част от тях умряли. Да. Има ги в Германия, в една голяма фирма, която да. Зарежда риби. А скъпи ли са? Не са много скъпи, варират между 10 и 20 лева рибката, горе-долу 5 до 10 см размери идват. Различни видове са. Практиката ми показва, че не мога да гледам повече от месец-два, нещо става и загива. Стига, бе. Да. Айде, сега ще фащаме пираните. Боби, Джак Демпси, ту ли обясняваш? Айде, сега ще сглезате клик. Тати и те са момичета, не им е интересно. Аз искам да ходя в конето. Много ти е високо тук на аквариума. Гледай сега какво става. Тати, може да ги занесем в къщата. Не може да ги занесем. Защото ще изядат сисо. Ще го направят на пастет. Нали ми обеща? Да. Боби, нали обеща, че ще слушаш, бе, тато? Спокойно, бе, спокойно. Сега ще дай да дам стойбата. Стой, бе, стой, бе. Боби, бори се. Контролирай се. Боби, аз съм сварена по бърка душа. Айде. Така, дали са кепа? Трудно, защото са бързо. Внимавай да не изскочи. Внимавай. И без това са малко бързо. Слагай кепа в пръсти да пипаш, да не те куцне. А гледай какви Оскари, Боби. Страхотния обинос и още папагалчета. Той, гледай, веднага го проби. Той има шипове, тази трябва много внимаваш този сом. Да. Не го пипай, че ще набудеве какво пе. Това са опасни риби. Той като изплаши, ни разпери перките настрани. Червено пашатия го изяде и той му разпери перките и чао. Добре дошли вкъщи, е това ще е новия дом. От 50 литра в 120, ето го дома на пираните. Пускаме и осветлението. Задължително темперираме тези малки сладки създания. Вземете ли нови риби, задължително трябва да ги темперирате. Какво означава темперирате? Слагате ги в новия аквариум, сипвате малко от водата в аквариума в тази и ги оставяте така от половин до един час, зависи от температурната разлика. В случая не е голяма, може да ги измерите с термометър. До 1-2-3 градуса не е проблем, но след това може да стане проблем, особено за малки риби като тези пирани. През това време, докато ги чакам, ще сложа водорасли. Ако се кефите на аквалистиката, с малкия нарисува специален дизайн за Flower Horn, Сисо, може да си вземете мърч и може да си купите пирания възглавничка. Така че да подкрепите това хоби, което съм започнал да правя и тук, освен риболова. Надявам се, че клиповете ви харесват. Останете до края, защото те първа ще храним тези бебчета, когато се успокоят, ако искате да видите как малки пирани изяждат големи количества месо. Ай! А, те пираните си избягаха сами повечето. Гледам, че са окей, вече са темперирани. Дайте идеи, моля ви се, как да аранжирам. Мисля фона да го сменя и да го направя абсолютно чисто черен, за да изглеждат още по-яко и да се виждат самите рибки. Сега бъркам при тях, че да пусна другите. Добре дошли в новия аквариум.
клапета. Сега пускаме и сомчето. Пускаме и сомът чистач. Сега ще нахраним пиранията с карин. Ще пираните направо свирепят. Трябва една да дойде да вземе и ще стане мазан. Къс, къс. Това са още бебенца. Имайте го предвид, че са още малки бебенца и направо разкисват ръпката на скарила. Усещам ги как дърпат на вилицата. Оп, ето ги. Едат кралска скарила, в момента са колкото от волевки. Сам си като станат големи, какво ще къса, че им пускаме пилешки бутчета, така че не забравяйте да се абонирате, за да видите тези зверчета. Съвсем скоро още клипове, когато пораснат. Хоп, ето вижте какво става. Винаги трябва да са на пасаж, трябва да имате предвид, че това, което гледате по филмите, не е точно така. Рибите са доста плашливи и сега съм се скрил, за да не могат те да бъдат. Иначе ако не видят, ще се оплашат. Вижте как късат парчета от скаридата, в момента в който изчезна, става водовъртеж. Няма да са толкова плахи и скаридата изчезва за секунди. Голяма атака, голяма атака. В момента ето почва да... Леле, вижте как малката пирания 5 см успява да дръпне цялата пастирата. Неистина просто. Леле, гледайте какво ста. Изядоха пастирата. Направо влизат в нея. Едната е вътре ли? Едната мисля, че влезе вътре. Да, едната е вътре, брат. Виж как трепери рибът. Наистина просто всичко стана в люспи. Късът ил към опашката, откъдето има най-лес. Страшно всичко стана люспи. Гледайте как разкъс. Ненормална работа. Все едно вали сняг. Тръгнал към гърба, от към гърба. Не, истина просто, аз това не мога да повярвам как тръгнаха да е. Лудница. Мазало, хора, мазало. Тия риби са свирепи. Имаха огромна пачка без въобще да си замислят. Направо разпокъсаха рибата. Цяло гледа и в устата едната влезе вътре в нея. Направо не е истина какво причиняват тия пирани. Пишете долу в коментарите. Освен пастирва, какво искате да пуснем? Искате ли да пуснем цяло филе, за да видим дали ще го изядат и не? Гледай, влиза вътре близна. Страшни свирепи са, а са още бебета. Представете си какво ще направят, ако станат още по-големи. Хайде сега да извадим рибата, да видим какви са щетите на изчистената пастирва. Ето една е вътре в нея и аклад. Направо е влезнала вътре в откъсна и перката. Представете си риба 10-15 грама, как търля пастърва 300-400 и я вдига от това. Какви мощни чинета имат тези риби. Не е истина просто, но се притесняват от нас и докато бяхме близо, не искаха да я погледнат и си мислехме, че се страхуват от пастървата, но видяхме, че това съвсем не е така, ами просто са се страхували от нас. Представете си сега 500-1000 такива рибки, какво могат да причинят на човек или на кон. Да видим какви са щетите на пастървата. Гледайте какво разкъсване, а тук са издълбали. Вижте докъде беше. Ето вижте тук една рибка какъв път си е проправила. Направо го е издълбала до вът. Тук има, а тая кожа с нож трудно я режете. Както виждате, вижте какви прорези са направили малките гадчета. Зъбите са им като бръснач. Ето и от тук има ръфано на пастървата. Направо не е истина какво може да причинат тия риби. Тук се вижда каква щета. Я да видим, тук едната влезна вътре. Да, направо повдига това и от тук. Вижте колко голямо парче са изяли. И малко от опашката. Страшни зверчета. Тук са успели да я отдръфат от езика, въпреки че езика на пастървата е твърд и има зъби. За целта сме ползвали умряла риба от Lidl, готова, изчистена. Такива хирургически прорези не е истина как са направили през кожата тия риби. Сега ще пуснем при пираните това пилешко бутче да видим какво ще му причинят. Въпросът е една да откъсне и да покаже на другите, че става за ядене и ще стане нещо страшно. Имаме ли калване? Или нямаме калване? Оп, имаме калване, удариха тръцката. Най-мекото. Не са глупави. О, повалиха бута. Опа, а така, атакуваха го. Направо го тупат го от към тръпката. Искам да видя демиджа, който са нанесли на тръпката. О, почва да къса.
Ето, започнаха го да го пощипват от всяка. Просто трябва да не ни виждат и стават свирепи. Я гледайте, аз си откъсна в парче кожа. Атакувах. Ооо, като питбулчите си. Но им е много странно, но им е голям този бут. Вадиме сега кълката, да видим какъв е демиджа върху нея. Вижте тук демиджа на кожата, как е изчезнала кожата най-мекото. И тук с хирургически разрез са взели от месото. Това с нож ще го раздърляте, а вижте каква дупка са направили в месото тия гадчета. Не е истина просто. Следващия път ще им сложа свинско ухо, да видим дали него ще успеят да го унищожат. След като пираните не уважиха много-много кълката, ще я пуснем при змияглавите да видим те как ще реагират. Оу! Какъв хедшот му удари направо в дупка. Леле, направо подига цялото, видяхте ли ти завима тази змия глава. Вижте за какво става на въпрос, какво парче липсва от кълката. Това е за хапката и вижте пак е с хирургически прорез. Змия главите са къде-къде по-опасни от пираните. Вижте каква голяма захапка и колко е изчезнало от месото. Сега ще го пуснем при пикока и при червенопашатия. Те поне не се притесняват изобщо. Гледайте за какво става въпрос. Това са риби изроди. Те нямат никакво притеснение. Гледайте какво ще направи сега червенопашатия. Направо за целия бут иска да вам. Гледайте какво прави. За целия бут. Ей, куме, пусти бе. Пусти бе това. Гледайте. И не пуска. Идем го с въйците и не пуска. Гледайте, откачи, само като надуши месото, гледайте какво прави. Направо не го интересува колко е голямо, дига цялата кълка. Е, сега ще му избяга леко, вижте как опипва с мустачките. А това нещо, дед се вика, тежи. Айде сега сменяме водата на аквариумите, защото това бутче го замърси. Сега ще проверим мита, дали пираните са опасни за човека. Ще си пъхна ръката в аквариума. Да видим какво ще им причинат, дали ще им причинат нещо подобно от това, което направиха с пастървата. Затейте дъх и никога не правете това. Първо ще пробваме с пикок баса. Не, приятелче. Нали сме приятели с те? Няма да ме ухапеш както първия път. Ето. Вижте как като му пипна, това и тръгва да атакува. Това са сензорите на Сома. Пипнете ли му мустака, той атакува. Ето го, вижте го. Ай! За малко, на коса. Добре, че е бавно развиващ се и е по-бавен от други. Ето, сега ще го закача пак по мустака. Като мърдате водата, ето, галите го по мустака. Първо левия, после десния. Малко го финтирам. Сега е момента. Оп, по главата бяга. Станава огромен звяр. И сега е ред да бръкнем в аквариума с пираните. Никога не правете това. Потапям ръката и вижте какво става. Пираните просто изчезват. Мърдам. Правя някакви движения. Ришкам. Просто са много страхливи. Тези риби са изключително страхливи хора. Ето сега дори ще се приближа към барлогата им. Имайте преди, че ако ви ухапат, могат да ви хванат и сухожилия и всичко и направо да ви откъснат пръст. Но просто са страхливи по природа. Вижте, дори да ги закачите, те ще предпочитат да избягат, отколкото да атакуват. Това са най-страхливите хищни риби. Мита за пираните е развенчан. Определено не са опасни за човека, особено когато са малко на брой и са стресирани. Може би в мътна вода, ако не ви видят или не ви усетят, а усетят някакво кървене, може би тогава ще атакуват. Надявам се видеото да ви е харесало, ударете палец нагоре и не забравяйте да се абонирате тук долу.